Това е Майя Манолова, председател на политическа партия Изправи се България. Точно така. Здравейте. Добър, добър вечер. Добре дошли. Понеже тук имам достъп до каналите по Фейсбук. Не можах да пусна звук, но преди няма и част, част и нещо. Ви видях да се разхождате с телефона в Борисовата градина. Какво снимахте? Всъщност не бях там на разходка, а по работа, тъй като граждани сигнализираха, че от два дни върви незаконна на сеч така ли? в капалнята Мария Луиза. И наистина скандално, защото са унищожени десетки дървета, изсечени са буквално много сериозни площи. И ако питате мен, върви подготовка за предстоящо строителство, тъй като а, са се освободили от а, дърветата. Това са, между другото, а защитени видове. Ами, а, из... тук историята с... Капалнята Мария Луиза датира още от далечната 2005 година. Всъщност от момента, в който Борисов влиза в столична община, Фандъкова като заместник мед, след това по време на цялото и управление, а, там е една развалина. В която гражданите нямат достъп. И 2019 година, по време на кметската кампания, тъй като част от моята програма беше връщането на капалнята на Столична община и превръщането и в М... а, едно чудесно място за летен отдих на столичани. Ако зрителите а Антъкова, не са ходили обеща, скоро там, просто те няма да я познаят тази ами капалня. Той то е обрасло в дървета а, запуснато. А, трябва да се отбележи, че освен една фирма, която очевидно се ползва с протекциите и на Борисов и на Фандъкова и на Герб, всъщност това са няколко фирми, контролирани от Румен Гайтански. Общината има своя участие там, в над 42%, като тези проценти паднаха по време на управлението на Фандакова и извинението на столичната кметица, че видите ли тя не можела да влезе вътре, защото нямала достъп, звучи смешно. Както и глобата за безобразната сеч в размер на 50 000 лева, която тя наложи вчера, или поне публично обяви, че ще наложи за 20 изсечени според нея дървета, от които 10 дървета законно, 10 незаконно. Реално а става тя наложи дума... глоба, мисля, 50 хиляди. Да. Реално става дума за десетки може би за над 100 дървета, не за 10, а над 100. Абсолютно е докорен опустошаване в центъра на София, в Борисовата градина, никой не видял, не разбрал. Има формално някакъв хвърчаш лис, в който районният кмет. А, Трайчо Трайков да. разрешава м м м отсичането на 10 изсъхнали дървета. Всъщност, оказва се после, че тези 10 изсъхнали, които не са идентифицирани по място, си стоят непокътнати, а са опустошени буквално а десетки дървесни видове, които се ползват с различна степен на защита, защото това е природен парк, това е един от най-старата част на Добре, самата Борисова градина. Добре, това прокуратурата не се ли е Ами, ние да, призовахме да. прокуратурата да се самосезира, защото това са състави на престъпления. Примерно, няколко възрастни човека, ако си отсекат дърва за огрев в някое село, със сигурност ще бъдат санкционирани. А тук, в центъра на София, в да. Борисовата градина, някой си позволява да си разчиства терена с явно последваща цел строителство. Всъщност, миналото лято. А, архитекта Здравков обяви, че а, там а, щяло да се прави а, пуп, а, спа комплект, защото ненадейно бил открит някакъв минерален а, извор, някакво чудо се случило там в центъра на София, Добре. Борисовата градина. Изобщо приказки за наивници и а, с огромно притеснение аз призовавам и всички столичани да бъдат дителни, защото през оставащите 8 месеца до а, местните избори в София ще се извършат масово са безобразия. Включително така се случи удължаването на концесията на Софийска вода с 8 години да. и половина. Така 100 милиона лева, дадени за тикет системата, бяха превърнати в по-скъп транспорт на столичани. Сега, впрочем, следим и какво се случва с поевтиняването на билетите с онези 90 милиона лева, които правителството отпусна на общините, за да стане по-ефтин транспортна за възрастните хора. Единствено столична община няма да се съобрази с а, подкрепата, която дава е, държавата. От и ще Вчера остави... трябваше да, да тръгне. Вижте какво се случва. Тук ние сме. А, ще, ще сезираме. А, Държавната финансова инспекция да. плюс а, министра на финансите, защото транспортният министр обяви, че 90 милиона лева а, ще бъдат дадени на общините за поевтиняване на градския транспорт. Но... В София да. а, за пенсионерите се предоставят от тези 90 милиона лева 20% поевтиняване на картите за градски транспорт. До момента държавата даваше 20%, столична община е гласувала 60%, стават 80%. С тези 20% картите на възрастните хора за градския транспорт в София трябва да станат безплатни. абсолютно безплатни. Но столичният кмет и столичната община вероятно решават, че ще приберат тези 20% за други цели и да си възлагат различни Тя обществени голямата, поръчки, луксозни голямата разходи. Голямата объркация стана и с тези електронни билети на хората ни им беше разъснена достатъчно да, добре. но тук да? става дума за отклоняване на средства, които да. целево от държавния бюджет поступват в столична община, така че ще сезираме компетентните институции да не си помислят столичните общински съветници, че ще ги оставим да отклонят тези пари, които са целево дадени на пенсионерите в столицата, както и на пенсионерите в други градове. Сега, ако трябва да, така да се върнем към днешния ден, поредния парламент отиде в историята. Удари последния на 48-я парламент. Но до кога според вас България ще бъде в такава политическа нестабилност? Това, което видяхме от този безполезен и е, ялов парламент, който не произведе нищо за обикновените хора, нито като повишаване е, Корнелия, на доходите... Е, Корнелия днес се похвали. Учебниците, минималната, да. запла... Това, минималната заплата... Да. Минималната работна заплата а, ще бъде повишена след една година. Но да. когато ще се смени със сигурност, поне още едно правителство. И забележете какъв текст приеха И народните един закон представители. Да, да излезе. Да. да, те приеха, че минималната работна заплата ще бъде половината от средната работна заплата. Да. Но с темповете с които Намаляват доходите на българите и в момента, в Северо-Западна България, средната работна заплата почти се изравнява с минималната. Което означава, че ако се приложи буквално това правило, минималната работна заплата може да падне под нивото, на което е в момента. Всъщност, истинският текст, който трябваше да бъде записан, не по-малко. От да. половината от средната. И да бъдат отчетени и други фактори, като например издръжката на живот. В момента, пак според изчисления на Кане синдикатите, да. издръжката на живот е скочила над 1300 лева. На човек обаче. На човек над да. 1300 лева. което означава да уточним, че, че едни е 800 да. че едни 850 лева, колкото би била а, минималната работна заплата сметната по този начин няма да покрие половината от издръжката на Бъде... живот на един човек, тоест работещите бедни ще продължават да са бълшинството от работещите хора, не били това е малко са близо обидно, 700 че не Наричат страна на работещите бедни. Ами а, освен че е обидно е и против действащите европейски правила, защото тази европейска директива, която БСП и Нинова цитират, Ама тя тя е за минимална залага... заплата в целия европейски Тя залага съюз, и да. други критерии. Не просто папагалски половината от средната и когато половината от средната не покрива издръжката на живот, а и, други, а и други показатели. Освен това, тази директива е в сила от няколко години. Лятото, когато Нинова, Асен Василев и Четворната коалиция Пре, е, изчисляваха бюджета, имаше актуализация, можеха спокойно да заложат едно е, много сериозно увеличение на минималната работна заплата. А не сега хората да живеят с 780 лева, които реално е, се изразяват в 605 лева, чисти пари, които получава всеки работещ беден тези 780 лева са 10% увеличение при положение, че официалната инфлация е над 17%, а реалната на малката потребителска кошница е над 60%. Сега искам да ви попитам нещо пак свързано с изборите. Дали продължаваме промяната, ще успее, както обещават, да разбият корупционния модел на ГЕРБ-СДС? А това, което видяхме, е, че не успяха нито по време на Четворната коалиция, нито в този парламент. Напротив, статуквото се прегрупира и едно от знаковите неща с отрицателен знак в 48-я парламент е преминаването на БСП на Нинова към отбора на статуквото. Реално на финалната среща, да. лидерска среща така наречена, видяхме заформяща се следваща или коалиция, или поне група от партии, които биха си сътрудничали, както твърдят техни видни представители ГЕРБ, ДПС и БСП. И Янев, който едва ли ще е част от следващия парламент, но както виждаме, други. Днес е, той каза, в следващия парламент ще работим заеди какво си, еди какво си. Се... И много от uh, шефовете на парламентарните групи говореха в бъдеще време. Видяхме той какво обеща преди изборите. Основното му обещание е, че ще гласува против военна помощ за Украина, беше нарушено с първото му гласуване в парламента. Така. така че аз смятам от това, което виждам в политическото пространство, че други патерици загряват по терена, които са готови да бъдат четвърти в заформящата се коалиция на Статуквото. Като добавим... Коря, през... според вас, ами... ще бъде тя. Оставям гражданите да преценят, но ще участват НДСВ. Ще виждаме, че Слави Трифонов готви референдум. А... Със сигурност какво... ГЕРП и ДПС. Какво а... мислите за референдумите, все пак вие бяхте омбудсман? Аз уважавам а, възможността на българските граждани. Да не просто да кажат своето мнение, да. а да участват във вземането на важни решения. Но а, не аплодирам партизирането на гражданската енергия. А, иземването на референдума за еврото от граждански организации, спомняте си, всичко започна от а, доцент Сарийски, да. от а, Росен Миленов от а, Сарнела, от а, представители на различни граждански организации, които се събраха и обявиха, че започват референдум за запазване на българския лев. В последствие този референдум беше приватизиран от а политическа партия Възраждане и в момента се използва активно за предизборна употреба от тази партия, което според мен е некоректност прямо гражданските организации, които започнаха и застанаха за тази кауза. А що се отнася до референдума на Слави Трифонов, той също е с предизборна насоченост, тъй като а, самата формулировка на въпроса искате ли да бъде свикано Велико Народно събрание, което да се произнесе по формата на държавно устройство, е, Докато достатъчно, достатъчно човек... разтегливо. Добре, а, сега да поговорим малко и за новото ляво обединение. Ще ли в изборите? Вие а, бяхте с... на тази маса в НДК. Мисля, че бяхте и в Пловдив, или не така бяхте? Така е, в Хоте... <към> Обединяването на левите сили, това са леви партии, леви организации, това са леви хора, хора с позиция, граждански организации, социалисти, и на предстоящите избори ще излезем с силни листи, в които ще се включат, очакваме и отново използвам случая да кажа, че всички социалисти, които не одобряват линията, която води ръководството на капсулиране, на клиентализъм, на уреждане на близкия кръг на ръководството, на война с президента Радев и на прегръдка с герпи и с ДПС. Всички тези хора са добре дошли в нашите граждански листи, където гласа на всеки един от тях ще бъде чут. Няма ли да имате проблеми с подреждането на, на листите? Това е много така критичен момент. Със сигурност а, каузата а, да. в следващия парламент да има автентична левица, автентичен, истински а, смел защитник на работещите хора, на пенсионерите, на уязвимите, на хората с увреждания, на интелектуалците, на малкия и семейния бизнес. А, тази цел, която сме си поставили, силна група на левицата, е по-голяма от личните амбиции на а, всеки един от. Представителите на различни партии и организации. Така че левите остриета, левите лидери, с които mm. левицата mm. разполага, ще бъдат начало на тези листи, а не просто послушните кръгове около отделни партийни ръководства. Добре, добре това как да го приема като опит за оцеляване на малките леви партии? Ли? Това е а, реанимиране на лявото, защото а, първо в левите хора в България. Огромната част от българите изобщо не да. възприемат БСП в този си вид като лява. А освен това, загубата на 700 000 гласа за 5 години от 2017 до сега и превръщането на БСП в пета сила което означава, че тя просто вече да. не е сила, а една присъдружна партия, която се мести от отбора уж на промяната в статуквото. Това е непочтено и несправедливо към огромната част от българските граждани, които по дефиниция са леви. Просто защото България е най-бедната държава в Европа с най-големите неравенства. Не е нормално лявата партия да е пета сила в парламент. Не е нормално да няма истинска силна представителна левица и в законодателната, и в местната власт. Все пак, кои ще бъдат а, основните принципи при обединяването? А, за разлика от а, събирането на а, ДБ да. и продължаваме промяната, ви ние нямаме, после, да. нямаме идеологически и политически различия. Ние изповядваме едни принципи. Принципа на защита на мира, на справедливостта, солидарността. А, и е, най-естественото нещо е всички е, леви хора, хора с биографии, граждански активисти да се съберат и да водят тази битка за това е, работещите хора и огромни социални групи да имат своите защитници в парламента. Да има един глас, който няма да се съюзи с Герпи, с ДПС, който няма да води война с президента Рама. Няма да бъдете лидерско движение, нали? В никакъв случай. Може би, тъй като в момента в основата на тази организация на лявата платформа е Костадин Паскалев, Валери да. Жаблянов, Фленко Петканин, хора, дейци на БСП, които са и в националните органи, участието на социалисти също ще бъде изведено пред скоби. Много решителна стъпка е обаче това. Това е а, неизбежна стъпка, защото а, просто ситуацията го налага. Следващите избори наистина ще бъдат битка мафията да се върне в управлението на държавата през партиите на статуквото. Те си подготвиха изборното законодателство, унищожиха машините, върнаха хартиената бюлетина. Статуквото в лицето на ГЕРБ и ДПС се готви за реванш на следващите избори. Те се готвят да си върнат контрола върху централната власт с помощта на БСП и други патерици и след това... Ей, как с помоща на, есен... на БСП, Ами, <съща> вижте заявката <съща> на Нинова, че заедно с Борисов ще връщат авторитета на парламентарната република, да, беше, се направена разкъйте, да. беше направена <съща> публично в парламента. Това не са спекулации. А, това са факти. Да, даже сега си спомням, че Бойко Борисов каза, че ще пусне ДПШ, както се казва, на неговите структури, за да... Те си получи. говорят да. съвсем, съвсем <съща> открито за бъдещо сътрудничество в парламента. Така че... Превземането на централната власт е ключова стъпка за а, запазване на позициите на Герб в местната власт. Те са феодални владения. Една голяма част от а, а, българските градове и от, а, и от българските общини. И битката да си запазят тези феодални владения за партиите на статуквото ще бъде, ще бъде жестока. Аз а, много добре се спомням какво точно се случи през 2019 година в битката за София. Беше прегнат целия криминален контингент, който с хартиената бюлетина си написа необходимите резултати. И тези 4%, които ви, дадоха на Фандукова ви, 4 години време, а на Столичани един мръсен град с непочистени улици ви, и, и тротуари презастроен в който а, отделни економически субекти и мутри могат да си правят каквото си Вие искат. Вие бяхте на една справка... пряка от Кменския да, стол, да, да, но градина. така се случи, че... През есента ще има силен ляв кандидат. Тази есен тъй като... ще видим ли Майя Манолова отново като кандидат? Силен тези... ляв кандидат. Най-добрия кандидат ще издигне левицата, защото както и в България... Левица е левица? Левица? Да. Обединена левица да. или лявата обединение? Обединена левица, както Както България се измори от дясно-либерално управление, което не донесе нищо добро на българските граждани, така и столицата, която се управлява 15 години от Герб, има нужда от нов полах. От а, социален кмет, от община, която да мисли за гражданите, от а, община, която да подреди града, да го изчисти, но... да спре презастрояването и да сложи а, спирачка на мутрите, които продължават да превземат включително не, центъра на столицата. Не знам, кои ще бъдат другите кандидати, но вече един се така афишира в публичното пространство. Има време Борис да, се появят, Бо, да, да, да се появят различни, различни кандидати, така че а, преди да стигнем до, местните избори е важно участието в парламентарните Като че е ли от партиите гледат повече към тях, отколкото към предстоящите? Което е грешка. Защото предстоящите парламентарни избори ще са ключа към местните избори. Слава Богу, в лицето на служебното правителство и на кабинета да. ДОНЕВ-2 имаме едно добро управление. Днес никой не каза добри думи, или поне аз не чух в публичното пространство за първия служебен кабинет под ръководството на Гълъб Донев, но според мен Нищо, те се справиха. Да. Те се справиха много добре с предизвикателствата, които стояха пред тях. Самия Тя... факт, че има само Спомня... една смяна в спомняте министр... ли си: да. Спомняте ли си а, в началото на есента какви бяха страховете, че се наслагват криза върху криза, да. а, криза с газа, инфлация, обедняване на хората. В крайна сметка нищо от тези сценарии Върчащи апокалиптични цени, беше, не да. се случи в такава степен благодарение на упоритата и тиха работа на една голяма част от, от министрите. Няма как да не кажем добри думи и за транспортния министр, за вице-премьера Христо Алексиев, който успя да стъпи на врата на Лукойл Нефтохим. За първи път внесоха пари в Държавната хазна. 90 да. милиона лева, които сега отиват за поевтиняване на картите и на пенсионерите и на, и на децата. За първи път поевтиняха много сериозно горивата, публичните търгове за природен газ, които доведоха сега до поредно поевтиняване от 32% на газа. Отвориха се под ръководството на а, министър Пулев, иновациите и растежа Министерството, да. оперативните програми. Вече има класирани над 1000 участника от малките и средните фирми, които ще получат глътка въздух с европейски пари. Изобщо направиха се доста смислени неща от служебното правителство и след като партиите в парламента нямаха коража и смелостта да направят кабинет, то кабинета на президента Радев, служебния кабинет, не е малодушен и поне България няма да прекара оставащите зимни месеци без стабилно и почтено управление. Ами, два месеца има до, точно два месеца до изборите. Ще успеете ли да се подготвите обаче, тъй като това е сериозна работа. Да? Предизвикателството е голямо. Но не трябва да допускаме статуквото през главния вход да се върне обратно в управлението на държавата. Не трябва да допуснем мафията и мутрите да си върнат контрола над България през ГЕРБ и ДПС с сътрудничеството на подходящи патерици. Дали готовността, която изразиха днес всички парламентарно представени сили за диалог след изборите в следващото народно събрание, ще може да бъде реализирана? Диалог, да, но прекрачване на червените линии, в които да се прегърнеш с авторите М -м. на едноличния модел, това е Абсолютно неприемливо и непочтено към българските избиратели. Аз не смятам, и тъй като ние сме на терен, не съм чула одобрение за намерението на БСП да си сътрудничи с ГЕРБ и ДПС сред левите хора, избирателите на а, лявата партия. Да. А вие как мислите това обединение предстоящо, може би, а, продължаваме промяната демократична България, които казаха, че ще бъдат първа политическа сила в следващия парламент. Такива високопарни приказки. Подсеняват хартиената бюлетина, която mm -hmm. ще се върне в употреба на изборите и която ще даде ни 100-200 че... хиляди гласа на основните им опоненти никой ни казва, че всичко... манипулирани гласове. Да, ли, никой не ни се съобразява с това, това, че всичко зависи от българския избирател. От хората. Как ще ги мотивират? Никой не говори за това. Три месеца този парламент да искаше да покаже, всъщност те влязоха в играта на герпи на ДПС, че всички са маскари. Че освен на пачките и кюлчетата в чекмеджето на премьера, има злоупотреби и от така наречените партии на промяната. Да. Че всички са омазани до ушите в корупция. Че всички са, че всички са лоши. Така че отвръщението на хората от този безполезен парламент, който три месеца вземаше заплати около 10 000 лева, докато 500 000 пенсионери живеят под линията на бедност от 504 лева така е. и още толкова работещи бедни едва свързват двата края, а този парламент не произведе нищо, абсолютно нищо за обикновените хора. Ако нещо е направено, е направено от служебното правителство. Парламента нито прие дефиниция за енергийно бедни, нито даде подкрепа да, на българските е, това домакинства. Това се забрави изобщо. А, Нищо. България е единствената държава, която не е дала и стотинка на своите домакинства, за разлика от това, което даваха Гърция, Румъния, Италия, Испания, Германия, Австрия, всички европейски държави. Единствената подкрепа, която а, се гласува. А, безотказно е тази за бизнеса, независимо от това а, колко печелят в условията на криза отделните корпорации. И така се стигна до ситуации, в които РП-тата, оръжейните търговци, търговците на ток, мобилните <clears throat> оператори, банките да получат милиарди подкрепа от държавата за скъпия ток, при положение, че те, благодарени на скъпия ток, реализираха още по-големи печалби. Кога ще видим обаче вашата програма, с която ще привличате избиратели? А, тя ще бъде, ще бъде готова своевременно, но и програмите на всяка една от левите партии, които ще участват и организации да. а, в, да бъде в, в това обединение, е с достатъчно ясни желания. Ето аз бих припомнила основните каузи на Изправи се БГ. На първо място повишаване Много на, на доходите да и сериозна трудова реформа. Бих напомнила нашите кампании антиспекула за понижаване цените да. на горивата или кампанията Не плащай срещу огромните битови сметки, които даже вече дадоха своите резултати и без да сме в парламент. Много ви благодаря. Успех! Ще се видим в най-скоро време, а сега реклами!